Много бавно към нас се приближава кукелска група Джамал, село Капра, община Илин Пелин. Ръководител Андрей Пенчев. Маскираните участници с маски, оприличаващи чудновати животни. Те представят българската обредност, наследена от траки, славяни и прабългари, която е съхранена през петвековното турско робство. Характерни са и клопатарите, чието звън е съпроводен с хороводните звуци на гайди, тъпани кавал, минаващи през всички домове. Така се прогонват болести, злите духове и сили, а годината е добра, сплодовитост по ниви, животни и хора. Стопаните посрещат с радост и щедро даряват. Добре сте дошли у нас, лани като дойдохте, прогонихте злите сили и болести. Годината беше добра, болест на рекет имаше. Стопанката зарява булката, младоженица светла с векърва, вдигат се на здравици, вниманието се насърчва към мечка, мечкар, пожелание борба с мечката. Изпълнява се комунистична сценка от 1912 година, 18-та година, по идея на бивш белоградеец Александър Лустиненко, работник Мина Чучурково. Това, което ще ни представят те сега, е как добрият цар Максимилиан съди своя непокорен син Адол. Героите са Скороход маршал, двама гвардейци, черна арапия, кръвопоплач, доктор Поп и други. Нека да я видим! Добър ден, сини ми! Благодаря ви за поканата и лично на пета награда, че сме тук и сега. Стопанки, хайде преди това да подарим даровете на булката и на младоженеца. Здрав ще бъде! Здрав ще бъде много! Ето сега попа ще благослови цялото семейство! Живи и здрави за много години! Ще седна на моя трон и ще ми донесете короната на цял свят отбраната. Гурша! Oh, no.
държавата. Скороход маршал, доведете моя непокорен син Адол. Уч! Къде ходиш, къде скиташ? Защо не изпълняваш моите заповеди? С много царства съм скитал, много царе съм видял, такъв грозен и лош цар като тебе не съм видял. Скороход маршал, оковете го, зандана хвърлете го! Венчаря ти, брат. Скороход маршал, погребете това черно тело. Стар правопопад, царя те вика. Не свинарка, царя те вика. Никакъв богатан, царя, царя. Цари честити, за какво сте повикал стар правопопад? Погребете това черно тело! Е, много съм поделил, че това е чудо, да се поделя. Нека е разговор, нека е пастор, това е яло, не е стало. Един чин до ваши рак. Съм лекар, заболекар, град щарски аптекар. Лекувам, препращам и на оня свет изпращам. Ле-ле-ле-ле. Тука имам пилки, горчилки, за ялови булки, за криви баби и за пресрадали старци. Я да видим сега. Готов е, ще живе